Ами, момичета, силно представяне, като че ли, като изключим някои така груби грешчици, без които не минава преди световното. Вие как си оценявате играта? Аз лично съм много доволна като цяло от двете състезания, които направих до сега. Много спокойна, много все по-уверена се чувствам. Има време, 2 седмици имаме до световното първенство и мисля, че тези грешки няма да ги има. И в Мински тук остана на крачка от медалите на много уреди, 3 в Казан. Как си обясняваш това и доволна ли си от оценяването обаче? Аз мисля, че нас ни оценяват реално. Аз съм много доволна от себе си и от оценяването, което е спрямо нас. Ние ще сме доволни да играем така, да правим всичко, да се хвърляме, да си изиграем съчетанията без грешка, пък да става каквото ще. Ти участваш на Втора световна купа, предстои световното. Ще има ли умора или напротив тези две световни купи те подготвиха още по-добре за това най-важно състезание? Не мисля, че ще има умора. Мисля, че сме много мотивирани, вдъхновени и с пълни сили гледаме напред към световното. Губе, бронзов медал на обръч и 4-то място в многобоя. Отлично представяне за теб. Ти доволна ли си? Да, доволна съм от представянето си, въпреки това, че имаше грешки, особено на финалите. Сега, както и Катото каза, имаме още 2 седмици преди световното, на които имаме още какво да доизчистим и да доизработим. Смятам, че ще успеем да се подготвим и да се представим максимално добре. Какви са очакванията, тъй като твоите, тъй като очакванията на всички са огромни за световното и наистина то е и в България, публиката иска да играете без грешка, да печелите медали. Има ли напрежение от този факт? Напрежение винаги има преди състезание, което е напълно нормално. Моите очаквания, както и на целия отбор, са просто да си изиграем съчетанията с всички елементи. Това са ми. Смяташ ли, че можеш да се представиш по-добре в Казан от бронз? Винаги мога и да се представя по-добре. Сега какъв медал ще получа, не зависи от мен. От мен зависи това само да си изиграя съчетанията. Кой беше най-хубавия подарък, който получи за рождения ти ден? Ансамбла много приятно ме изненадаха в Казан. Подариха ми една книга. Може би медалът иде малко по-късно, като също той беше много, така, много приятно ме изненада, защото не очаквах, че ще спечеля медал. Просто, както казах, тръгнах с идеята да си изигра съчетанията. Оттам татък нищо вече не зависи от мен. Но тази книга много приятно ме изненада. Успяхте ли да видите и най-големите си конкурентки, с които ще се състезавате на световното и какво смятате за тяхната форма? Най-големите ни конкурентки бяха там, да. Смятаме, че всички са в много добра форма, което е напълно нормално. Също така, както и ние, както и те, най-важното е просто да си изиграем съчетанията, защото всичко се случва състезание. Преди това, през какво сте преминали, какво отново очаквате и какво би казала ти като вече човек, който е преминал през едно световно, за разлика от бъдето, на която ти предстои дебют? Аз лично съм усетила какво е загуба, какво е победа. Минала съм през всякакви трудни и хубави моменти, така че с нищо няма да се изненадам. Подготвена съм и смятам, че през тези 2 седмици е важно да си свърша работата и вече съдиите те определят. Бранимира Маркова беше болна на последните дни от състезанието. Това оказа ли ви на вас влияние долу на килима? Повлия ли ви по някакъв начин негативно и отрази ли се на вашите резултати? Негативно не. Това е един урок. Трябва да се справяме сами в такива ситуации. Абсолютно това е едно препятствие, което аз мисля, че се справях много добре с него и госпожата вече се възстановява и е по-добре.